Аз съм щастлива, че съм допринесла за това да има днес Държавен сатиричен театър. И не се срамувам от това и никак не се плаша, че съм преди всичко комедийна артистка даже. Аз се наричам много често комедиантка. Някои хора намират това прозвище обидно, напротив, за мен това е достоинство. Илия Бешков казваше на времето, много е лесно да накараш някого да се отекчи или да го накараш да се разплаче. Но да го накараш да се разсмее, се иска истина и мъдрост.